И здравейте хора, аз съм Леонард и днеска ще влизам в Омегли. И да почваме да видим какви неща ще излизам. Чакай. Боже, няма един свестен човек. Стоп. Не мога да издържа вече. Ти са бахти смотаници. Обръщам камерата. Как да я обърна? Чакайте, ще спра за малко видеото, докато обърна камерата. Добре хора, обърнах камерата, сега не се виждам. Гледайте. Бахте се, никой не. Сега ще ги косувам малко. О, марава! Добре хора, това беше от мене. Надявам се клипът да ви е харесал, ако така, моля, абонирайте се за моя канал. И палец нагоре!